Първо е яйцето. А кой го е снесъл? Кокошката. А кокошка от какво става? От яйце? Ама кой го е снесъл? Кокошка. А кокошката от какво става? От яйце? Ама кой го е снесъл? Кокошката. А кокошка от какво става? От яйце става! А кой го е снесъл? Кокошката. Кокошка от какво става? От яйце! А кой го е снесъл? Кокошка. А кокошка от какво става? От яйце! С моята съпруга си споделихме, не може ли и в Павликени да има някакъв ежегоден фестивал, празник на някакъв кулинарен продукт. И тя спонтанно каза на яйцето. От днес Павликени има още един светъл ден в своя културен календар. Празникът на яйцето вече е факт. Едно яйце, много възможности, бе мотото на празника. Пурко, ти като си по яйцата, кажи, кое е дошло първо на този свят? Яйцето или кокошката? Кокошката. А кокошката откъде е дошла? Кокошка от всякъде може да долети. Яйцето не може.